И че ставки, аз съм Рогия Вен и сега сме в Дезене и в този клип ще правим ревю на сървърчето и ще покажем моето развитие. И така, нека да започнем. Първо да кажем Чатхи на вас, YouTube. Аз съм Чат Хелпор. Точно така, да. И ето това е спауна, ето това тук е спауна точката, като не пишете спауна в портфето тук. И като дете само напред пише Welcome to Дезене. Сега тук пише в сървъра можете да печелите пари, в сервера можете да печелите от Warp Food, т.е. там бивате животни и това вода в леса, някакъв лес псет, да помогнем на момчето. Като бивате животни, след това продавате техните неща в Warp Shop. Тук на спаун имате Time Day, също така Hell. Така, ето тук имате глави на честове, които са много яки, тук имате стрелка, нещо такова. Тук също пише това. Така, като излезете от спаун, само секунда, само напред, тук напред някой път някои хора се бият. Ето тук имате също и ендер честове, това е мой ендер чест. Тук има едно мощче. Ето, така. И тук можете да се биете. Аз се проверя, че да не ме бият. Ето така изглежда самия спаун. В момента го няма лунъра. Ето тук имате нещо като езерце с дърво. Тук имате енчантинг с ангели. Имате по-малки левели, тук е дърчество и всичко само. И тук, ето тук вече, ето този пич тук попита как се прави резиденция. Ето тук ви пише как се прави, как се прави резиденция. А тук ви пише правилата на сървъра, които няма да ви чета сега, защото сами можете да дойдете и да ги прочетете. Също така искам да подчертая, че грифа е забранен. Забранен с грифа. Понеже сървър е резиденц. Банва се за 3 дена. Само това искам да подчертая, другото вие в принцип не си го знаете, но все пак се препоръчва да прочетете правилата. Така, мисля, че това беше от спауна. Мисля, че няма какво друго да ви показвам повече по спауна. Това нека преминем към варповете на сървъра. Първият е варп енчант, който е на спауна, аз ви го показах. Следващия Warp Event. Евентите се провеждат, мисля, че всеки ден от 8:30, то в чата изписва. Сега ще видим. Скайп тук има. Волтване. Скоро ще ми е готов сайт. Ето това е новото IP, запаметете си, защото вчера се смени хостинга. Не знам кога ще кача този клип. Днес е 22-ри, понеделник. За ранк ютубър ви трябва 200 плюс абонации в YouTube. Аз не мисля да ставам ранк ютубър, защото съм Чат Хелпър, но това не ми пречи да снимам клип. Също така ще ме поредите за тук. Всеки как е ще бъде банът, ето евентите провеждат в 8:30 или 20:30 всеки ден. Ето това представлява Warp Event, това са честовете, едните честове, това са другите честове, мисля, че слагат един път тези, един път тези, не съм сигурен, но участвам в Drop Event, просто печели, че не виждам смисъл, видим всичко на готово в Resident Server. Тук имате един способ, кошче, т.е. когато сложите някакъв предмет тук и той изчезва, мете няма да потребен предмет, за да сложите, да ви покажа, но примерно, ако сложите тук нещо, след това затворите това и вече го няма смисъл. Кошче един вид, слагате си бокуците. Имате ендер честове. И това е от Warp Event. Warp Food да ви покажа. Да, не това не спомням. Warp UFP. Само се остава нещата. Ето така, тук е нещо като друг World, независим World, защото вижте аз тук съм. User. От тук можете да си купите пушенки. Пари ще ви покажа лапшо след малко. Ето тук още пушенки има.
най-важните ги има. Няма никой, нека скочим. Аз и без това няма нищо. Виждате. Сега. Ето тук. След като скочите, вече е PvP и не можете да се върнете. Май. Да, не може, преди май можеше. Ето това представлява самия мап. PvP-то е много готино. Тук имате нещо като дупка малка. Така. Който е доста яка за мелета. Аз лично съм се бил в нея. То дори би се... Не, не може да си лезе от лапа. Е там. Горе се виждат някакви яки неща. Някакво нещо има тук отгоре. Някакво голямо дърво. В цяло мапа нито е малък, нито е прекалено голям. Като някои пипита, в които скочи ли някой, не можеш да го намериш. И тук е гадното, че нямаме ранкове, защото нямам фид и някои други важни команди и се налага да си взимам храна, което е малко гадно, се надявам да го правят. Забелязвате дори колко бързо се уладнява. Ето вече няма хангър. Само е онова там да ви покажа, защото съм сигурен аз какво не съм ходил. Това е дупка, това е яко. Е киф. Да, яко, тук може да се пиете яко. И тук също може да се излезе и да се влезе, което също е яко. Да. Аха, ето това и там горе. Аха, ясно, окей. Значи това е от Warp VP, показах ви го целя. Премина към следващия Warp, който е Warp VPN. Мисля, че на евентите вечер има дроп евент, PvP евент и спринт. Ето това също е независимо род, както виждам. Защото... А не, не е независимо. Окей. Да, значи тук е... Тук смисъл ви портват, в смисъл който иска идва. И след това те пускат PvP-то. И да. И вече почвате да се мелите и последния останал. Печели, не съм сигурен дали може да се стим. Но да. В момента в сервера няма много хора, защото е рано сутринта 10 часа. И няма просто толкова хора, иначе не се събират хора, като цяло се събират хора. И да, влизате в сервера и пише има в описанието задължително. Но як се ровя, влезете, развивайте се резиденция, моята строите свободно. И да, нека продължим с ларповете. Резиденция ви го показах, Руз го показах, ларпшоп. Ларпшоп. Ето тук, мисля, че трябва да показвам всичко по отделно. Най-важното, че тук има спаунери, можете да си закупите. Аз имам 55 000. Мисля, че може да си купа някакво спълне. За вилджа явам дямата белка. Да видим. Видър спълне. Пак. Айран голем. Това... Като си замисля... 800 000. Може да се опитам да ги събера. И да се направя нещо като Айран голем ферма, т.е. за Айран. Този Айран за какво ще ми всъщност? Няма смисъл от него. Пигмен, 300 бона. Знам, не мисля, че ми трябва спаунер. Поради простата причина, че е резиден сервер, няма какво да ми трябва толкова. Какво е? Ага, много. Крипър. Не знам, може и да знам, то в кома е без това има едно като такова да я кави без. Вижда, че може да си сила Iron Bog. Не знам, може да го направиш като автоматична Iron Golem ферма, ако успея да събера толкова пари, поне 2-3 спаунера ще ми трябва. Да, значи, то си има и табелки тук всъщност. Food Brewing, т.е. храна и материали за получение, нещо такова.
има за building. Тук за спаунери, преди да купите спаунер, прочетете RPSMS какво пише за спаунерите. Да, значи, мисля, че не може да се прави верно с повече от 5 спаунери, иначе се махат останалите, само 5 остават. Тук дроп неща. И да, доста време отделихме за Warpshop. RPSMS сега да ви покажем. Така, това е RPSMS. Джоен Фуст, да, значи сега най-високия ранг е стрелец. Аз преди бях стрелец и нямах толкова пари. Еми шанс. Цена 12 лева. Repair топ, това, значи това си ви командите. Repair топ крафтинг. Back, Ender Chest, Feed, Fix. Бе, то спичи тук, значи това е обида. Mango, iPad, пак ли ти? Така, няма се занимава просто. А, тук можете да цъкнете да видите кита стрелец, всъщност. Аз мисля, че... Не, няма още. Стрелец. 9 часа още. Хел игнор Ринова синьор. Тук Warrior, който е по-малкият ранг. Ето това представлява китът му, също е фулка. Също е яка. Ето това са командите. Пари ви дават пари в играта, т.е. след това с пари в играта някой да не спомисли нещо. Той стоя струва 960. Skype 10.support.bg. Fulaxe F5 Break 3 се обтъчено. Sharp 5. Много багове брадвата. Т.е. тази е кабрана. Върви се с една Warrior, стрелец или може да купите за SMS 240. Така, тук има още ранкове, а не това са спаунерите. След като закупите, който и да е ранк, вие можете за винаги да бъдете. Какво след като закупите, който и да е ранк, вие можете за винаги ще бъде на пик. А можете да взимате спаунери с сукна шкирка и да ги слагате. Да, това да. И ще бъде. Да ги слагате където искате, но ако нямате ранки, сложите спаунер. Винаги ще... Аха, ясно, окей. Се обърках с тези табелки, няма нещо. Спаунери зомби грипа 480. Хомс и но хом 210 480. Мисля, че не знам дали от бедрок, не съм сигурен. 2 хомета 6 лева 20 на 20. 3 хомета 960 25 25. Това са блокчета 25 на 25. Skype 10 или support, да. Тук другите ранкове, мисля да не... Няма смисъл да ви показвам, си можете да ги видите. И тук за ютубър пише всичко. И тук ютубърките. Така, това е от RPSMS. Следващия ранк, който е RPSPRINT, но той е затворен за съжаление. Да, значи тук, няма смисъл, няма
Ничи няма смисъл, просто няма как да ви го покажа. Значи тук имате нещо като препятствие в началото. След което ето там виждате, има... Не, то не се вижда, това е друго. По-нататък има една гадна вода, когато се качва, след това има джъмп. И да, финал, че като цяло да. Як е евентът, блин, доста е широк. Смисъл, мисля, че направим ще да... Понеже на повечето джъмп евенти на нещо такова, не можеш да видиш от другите хора, на къде трябва да се качваш. И това си е измислено. Смисъл тук е по-широко, дори на джъмпа има две еднакви страни, от които може да се минава, за да няма голяма навариса, което е доста яко според мен. Но имате предимство така, избирайте си от някъде и минавате просто. Нека преминем към следващия евент, аз пак евент Warp Survival. Да видим Warp Survival. Вот. Дори аз не съм глушил този Warp, интересно. Сигурно няма регион, така да гледам. Има регион. Дума изгрифан. Значи е готин арт, както гледам. What the fuck? Това е било мега якото. И грифното. Изглеждаме на нещо, което е било запалено по-скоро. Интересно. Не знам, то сигурно това е било предишния спал на сервера, ако не се лъжа. Изглежда мега якото, не знам смисъл. Така като гледам самите основи, не знам. Някой ако знае да каже в коментарите. Както гледам, това е било стар спаун според мен, който е грифнат за огромно съжаление. Но нека приеме към апдрейт. Ето го. Апдрейт. Така. А всъщност, ето това е този спаун сякаш. Не. Само това ми е. Това ми е. Омага, сериозно. Защо това е лаптрейд? Добре, по-напредски път ще разберете защо тук се замислих малко. Понеже тази постройка ще видите на друго място. Ако това го става за трейд, ще е много гадно, тезно. Тук е затворено. Секунда сега да видим къде са точно трейд кабинките. Ага, ето ги. The fuck? Трейд е затворен. Или просто не знам как се влиза. Трейдовете са затворени. То се влиза от тук. Е, това да си бъврач. Да, значи не са затворени. Просто не се влиза от там. Ето, от тук се влиза. От тук се трейдвате. Смисля, че от тук се влиза. От тук се трейдвате. Но явно не е така. Имате доста трейд кабинки, тук имате як фонтан. Така че... Това прилича малко на лъв. Но, да привикам... То няма доклад, всъщност. Сега ще ви покажа... Понеже този клип, когато го кача, вече сигурно ще сложим новия спаун. Така че, нека аз ви го покажа. Спауна е правен от Конан.
Мерцедес крафтер. И то аз помагах за него. Не знам още кой друг е помагал, съжалявам, но просто не знам кой друг е помагал. Така ето това тук ще бъде спаун точката. Тук имате така окраска. От тази вода можете да се качите нагоре. Така. И тук отгоре е затворено. Да, найс. Защо е затворено, бе? И тук е затворено. И тук е затворено. Не знам, преди може да се качваме. Явно са го затворили. Но ето виждате сега от къде ми е познато. В смисъл това е самия център на това. На Warp 3 всъщност. Дето също като на спауна, не знам. И това го правих аз вчера набързо. Имате енчантинг тук. Ето това са самите порти, които са мега яки. За кое също аз помагах, ами аз правих ето тези външните дизайни на стените, ето тези неща. Ги правих аз, всичко на ръка без урофизит, който беше гадно, но така се заслужих чак хелпър, но все пак заслужаваше се. Сега да ви разведа вътре в новия спаун, който ще бъде, сигурно той ще сложим когато кача този клип. Че. Ето тук същото това табло като на миналия спаун. Не мисля, че трябва да го показвам. И да, явно там ще има. От една страна помня, че имаше едно. Ето вода. Едно езерце. Там ще бъде фуда. Фуда. И тук имате такова Мерседес вчера го прави. Това дърво. Ще го заменим сигурно с по-голямо, защото не знам някак си. Та да ви обясня, просто някакво малко такова. Или ще направим едно е такова от този вид дърво, но да е такова голямо, не знам, ще видим. Да, това също не знам сигурно. И виждате те колко са яки. Но ако спам ще бъде, но все пак си прави още. Да, сигурно като го кача този клип, той днеска трябва да се сложи спауна в понеделник. Така че не се знае точно кога, просто момента няма никакъв став. Така, нека приемем сега моето развитие, защото този клип стана супер дълъг. Със сигурност съм поне 20 минути сигурно сега, не знам, много проверя. И да покажа моя хоум, резерв полню, който искам може да дойде да го види, само че няма да може да бъда. Може и всъщност нека рез. Кой иска може да минава да го гледа просто. Не знам какъв смисъл още, па да го виждате. И така е реса, реста по ню. Тук още няма нещо, не знам какво ще правим. Имаме кошчета, направим от админа. Тук авиочи, дар чест. Имаме си често, няма показвам честовете. Защо така много често са просто. Тук ще бъде ферма някаква, сигурно за арен големи, не се знае още. Малки бакуци. Тук още честове, имаме и полушеники, които тук ли бяха? Не. Тук, да е тук. Имаме някакви полушеники. И аз живея в момента с Троллер БГ. И може би тонто ще ядем, днеска не се знае. Тук са ни фулките. Това се представляват те. Просто не знам тук какво ще има полза. Аз гледам тук има, тук има ферми. Да. Чата тих. Интересно. 18 човека, всеки мълчи. Стои си. Така. Значи това мисля, че е от хома. То друго, кой знае какво няма. Може би насам ще ядем нещо, което не учи. Смисъл. Кайва весна. Ще бъде нещо. Смисъл ще продължава насам нещо. Някаква постройка просто. Да, хома, не сме го стреляли. Ня, смисъл. Не точно. Защото е копнат. Смисъл.
Това беше предишния хъл на Mercedes Crafter, който стана админ, даже може да бъде онър. Вече не знам, смисъл, защото вчера трябваше да съберем 60 човека, той ще бъде онър. Не знам това дали още може за днес. И той понеже нали вече е админ и няма да оцелява, той си е пуснал хома на giveaway и ни го копна и ни го пейснал някъде си. Ние тук вече си оцеляваме. И сега ще ви покажа, в смисъл, ето, пиша топ и ето това пострелява тук отгоре. Ето го. Някакъв си бавим тук. И да, ние просто, аз съм направил лес на целият този квадрат. Точно, ето ще вече от тук излезе резиденцията. Не можете да го грифнете. Да, точно мисля от това е. Но не знам какво да покажа, клипа стане доста дълъг. Аха, да. Някой може би се сечили това, кое е. Тук дето е. Да, да, сичих с вас. Да, хора, значи мисля това да е за този клип. Ей, това ми беше Дария Хом. Има още някакви теми, мисля, че има и фулки. Това дърво тук. Тук има някакви стрелят неща. Просто, примерно, ако искате бързо да избягате от някъде, пишете LSTP, защото в смисъл, защото съм направил резиденцията, казвата по. Най-лесно се пише. И искам да избягам от някъде бързо и вместо пиша резиденцията, например, I'm the pro. В смисъл, аз когато напиша, само на 5 пъти, затова резиденцията по и веднага. Чао, чао. Или новия мерез, срещата помимо. Така, тук съм ви махнал, вече смисъл, когато ми сте явна чефреса, можете да бъдете някой, ако иска по-специално да ми види хомо. Но да, съм сигурен дали може да си гърмете крипа рейове. Всъщност за сега ще махнем ова, али съм му. Лева, не мерси. Защото не знам дали може да гърмат такива парегове. То няма откъде да ги вземете. Всъщност. Да, хора, значи това ще за този клип. Надявам се сервера да ви е харесал. Надявам се да ви... цяло да ви е харесал и клипът. Ако сервера ви е харесал, можете да влезете в описанието на клипа. Казах ви кога се евентите, влизайте, за да играем, да забавляваме, да се бием, някой път може да се видите и в клип, защото тук ще има редовно полезичка. Аз така казвам всеки сервер, но просто тук, не знам, харесва ми сервера, може да няма PvP тук в този сервер, но друга полезица задължително ще има. Това беше от мен, аз бях LogiaBG. Ако клипа ви хареса, го харесайте, ако искате още такива клипове, абонирайте се за мен. Ако имате въпроси в скайп, който е в описанието също на клипа, коментирайте и да, чао-чао!